Добро утро, Бургас, на 20 юни, сряда е днес, в средата на делничната седмица. Вестниците са изпъстрени с абсурдни теми. Наистина, разказите по страниците на печата днес могат само да ни изненадват, да ни забавляват, но и да ни разплачат в същото време с поредния въпрос какво се случва в тази държава, къде е държавата и кога най-после ще има светлина в тунела. Светлина в тунела има в младите хора. Такива ще има и тази сутрин в студиото. Това са младите възпитаници на Валери и Олег Еличови. Те обраха наградите на театрален фестивал. Общо 6 награди на този театрален фестивал грабнаха бургаските млади актьори. За това ще разкажем в студиото на Добро утро, Бургас. Много гости ще има тук, така че ще побързам с новините. Преди това обаче искам да загатна за една изненада, която сме ви подготвили. Снощи невероятен магически концерт в Античния театър в Пловдив на големия Стинг с изненадващия Шаги, популярния рапър, с който на пръв поглед те изглеждат несъвместими, но се получи много интересен концерт, да не говорим за магическото място, което направи концерта наистина уникален. И така свои лични кадри съм подготвила да ви покажа, заедно, разбира се, с колежката Теодора Димова, която е оператор на пулт тази сутрин. Николай Петров зад камерата, останете с нас. Депутатите решават днес да освободят ли от поста шефа на здравната каса. Това е една от водещите новини на Дарик днес. Последните новини от информационните сайтове. Очаква се депутатите да обсъдят проект за решение за предсрочно прекратяване на мандата на управителя на Националната здравноосигурителна каса, професор Камен Плочев. А въпросът е залегнал като втора точка в проектопрограмата на депутатите, която предстои да бъде гласувана днес. А преди това народните представители трябва да дебатират по промените в закона за водите. Включването на извънредни точки в дневния ред са в петък, сред които и прекратяването на мандата на Плочев предизвика напрежение в парламента и накара БСП да напусне залата. Още няколко новини в тази посока. БСП внася днес вота на недоверие към правителството на Бойко Борисов. В случая техните критики са в сектор сигурност, несправяне с проблемите в този сектор и неизпълнение на предизборните обещания. В това обвиняват от БСП управляващите и по този начин закриват и този кръг от нашето европредседателство. С вот на недоверие беше открито то от БСП към правителството и сега ще бъде закрито с същото. Може би има и нещо символично в това. Корнелия Нинова призова депутатите да нямат ваканция, което, разбира се, никой не вярва, че ще се случи, но за това пък отново даде повод за коментари и за различни противоречиви мнения в социалните мрежи. Гневни жители на Ахелой се събраха на протест край новия 4-лентов път на Слънчев бряг, който бе официално открит наскоро. Показахме ви чудесни репортажи и хубав е пътя, но какво се случи? Жителите на Ахелой твърдят, че с разширението на трасето достъпът до къщите им е отрязан и в момента те се справят така много трудно с организацията на движение. Разбира се, управляващите им обещават, че това е за кратко, че всички там проекти се изпълняват предсрочно. Знаете, този път трябваше да бъде открит през октомври, а той беше открит в началото на сезона, но нищо не може да успокои хората, които днес, тук и сега по някакъв начин са затруднени. Вижте още и от кмета Иван Алексия. Жителите на Ахелой смятат, че е прекъсната връзката за града. За да влязат в курорт Слънчев бряг, движейки се в посока към Бургас, те трябва да направят изключително опасна маневра, като минат по вътрешния път и внимават да не бъдат блъснати от колите, които пътуват за Равда. За сега информацията, че положението е временно и за кратко, не ги успокоява. Строителите положиха невероятни усилия с пътната агенция. В началото, ето, на вечерието на
туристическия сезон този път и двата лота да бъдат отворени. И по море Ахилой, уширението и обхода на Ахилой, където е най-тежкият участък. И отделно всичко, което е необходимо пък за обхода на Поморец, да бъде завършено напълно това трасе, вече отчуждителните процедури, има няколко жалби, които ще минат през съда и живот и здраве, на есен се надявам и той да стартира, за да може за до година вече целият път от Бургас до Слънчев бряг да е 4 лентов. До края на следващата седмица проблемът ще бъде решен, увери кметът на Поморие Иван Алексиев. Ако това не се случи, ще има стачни действия, отвърнаха пък жители на Ахелой. Ще затворим пътя и ще станат големи задръствания, заканиха се протестиращите. Една малко изненадваща мярка за сигурност при водните пързалки. Водните атракции също са тема на дискусии всяко лято. Сега наскоро имаше и много трагичен случай с българско детенце, което загина на водна пързалка на подобна атракция в Турция. Деца с дълги и неприбрани в гумени шапки коси не бива да бъдат допускани да ползват водните пързалки и други атракциони на морето. Това информираха от Комисия за защита на потребителите. Оттам уточниха, че при неспазване на това изискване има повишен риск за нараняване на децата и за техния живот. Въпросните ограничения са записани в правилата за ползване на подобни съоръжения. Друго изискване, което трябва да се спазва при атракционите, включително надуваемите замъци, станали много популярни сред децата, е да не се надвишава техния капацитет, защото по този начин се увеличават значително рисковете за безопасността на мълчуганите. Наскоро, най-вероятно, ето припомнят тук и от Дарик, поради подобно надвишаване на капацитета на водна пързалка, а в морски курорт Турция загина българско дете при един трагичен случай. Само за един ден в Бургаска област пък са станали 4 катастрофи с различни превозни средства. Имаше отново ударени пешеходци. За щастие няма жертви при всички пътни инциденти, обаче има хора с наранявания, още за това как се държим на пътя. Един от инцидентите от изминалото денонощие в местността Айдар-Дере по пътя Бургас-Малко Търново, където след опасен завой поради движение с несъобразена скорост е катастрофирал мотоциклетист. Отново на същото място има катастрофа с мотоциклет, при която обаче двама са пострадалите, мъжът, който управлявал мотоциклета и неговата съпруга, като причините за инцидента са загуба на управление над мотора, който самостоятелно се е блъснал в крайпътната мантинела. Без нараняване се е разминал водач, предизвикал пътен инцидент на пътя Бургас-Поморие в следобедните часове. Той е с леки наранявания и е настанен в УМБАЛ Бургас. Има възникнали други три пътни инцидента, които също са с доста ранени хора. Друг е въпросът, че въпреки огромната превантивна дейност, която се извършва от страна на служителите от сектор пътна полиция и от служителите на областна дирекция на МВР, все още има водачи, които наценяват собственици възможности, шофират с несъобразена с указаната скорост или правят рискови пътни маневри, така че всъщност да спестят от времето си, а реално по този начин поддават и поставят както собственото си здраве и живот, така и здравето и живота на останалите участници в пътния трафик на карта, като тази карта понякога може да бъде и фатална. Още един инцидент по пътя село Руен, село Билка, отново самостоятелна катастрофа с лек автомобил. В града в 10:30 в района на спортна зала Бойчо Бронзов е блъсната възрастна пешеходка, която е получила контузия и е настанена също в Бургаската болница за лечение. Днес подават заявление за класиране след 7-ми клас, като срокът за това е до 26 юни включително. Заявлението може да бъде подадено онлайн на сайта прием.mon.bg или на хартиен носител в училище Гнездо. Трябва да се избере един от двата начина, защото ако има вече регистрирано заявление, системата не позволява въвеждането на ново. Т.е. на хартия, ако сте се кандидатирали вече онлайн, системата няма да го приеме. При кандидатстване в паралелки с професия или специалност е необходимо и медицинско свидетелство. Напомнят от МОН, 385 са паралелките в София. Тук конкретно няма ограничения в броя на желанията –
които ще заявяват. Родителите могат да преценят дали детето има шанс за класиране в съответната паралелка, в съответното училище, като сравнят бала му с примерните минимални балове от миналата година. След първо класиране, родителите имат две възможности. Ако той харесва родителя, ако харесва класирането на своето дете, да го запише заедно с оригинал на свидетелство за завършено основно образование в училище, в което е класирано. В противен случай обаче следва в училището, в което е класиран ученика, да се подаде заявление за участие във второ класиране. 800 пенсионера от Бургас ще получат порция калкан, най-луксозната риба за обяд. Рибният деликатес е осигурен от Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури, която изе близо 400 кг от скъпата риба от браконьери. В петък социалния патронаж в Бургас ще приготви калкана за обяд на възрастните хора. Да им е сладко. С пенсията си от 200 лева, 84-годишната Елена Стефанова не може да си позволи цаца, а камо ли калкан. Възрастната жена си припомня, че за последно е яла калкан преди 70 години. Как да купи калкан? Яде ми се. Едно време баща ми само тая риба обичаше, но сега не мога вече. В менюто за петък всички пенсионери от Бургас, които ползват услугите на социалния патронаж, ще опитат от деликатесната риба. Това е една много хубава риба, но трудно достъпна за всеки потребител. Калкана ще бъде изпържен с гарнитура пресни картофи, с парче лимон, с лук, въобще както си върви гарнитура за риба. Рибата е била уловена с двойни хрилни мрежи от кораб, излязъл без разрешение. Инспекторите на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури са конфискували калкана и мрежите. Надявам се хората да са доволни и да опитат една хубава риба, но за съжаление това е 400 кг, които ще отрежем от квотата, а хората, които са извършили нарушението, следващите минимум 2 години няма да могат да изпълняват риболов в Черно море. Освен с отнети права за риболов, собственикът на кораба ще получи и солидна парична глоба. Община Бургас, важно съобщение, открива два нови пункта за раздаване на топла храна в комплексите Славейков и Изгрев. Потребителите на социалната услуга ще получат топъл обяд в новите пунктове всеки работен ден. От 12.15 до 12.45 те могат да си хапнат топла храна там, в Славейков до блок 38 и в Изгрев до блок 28. Това са пунктове на детска кухня. Заявление, декларация обаче трябва да се подаде, ако искате да ползвате услугите на обществените трапезарии. Иначе напомнят от всъщност информационните сайтове, че от 1 юли социалната пенсия за старост ще се увеличи с 4 лева и 60 стотинки. Това е по постановление на правителството, което ще бъде гласувано днес. Новия размер на социалната пенсия ще стане 125 лева и 58 стотинки. Това е ръст от 3,8% с колкото се вдигна тежестта на една година стаж от началото на годината. Понякога безумия се пишат в информационните сайтове. Няма да цитирам тук за къде става дума. Само срещу 30 лева бургазли и гостите на града от страната и чужбина ще могат да посетят най-интересните забележителности около Бургас. Това ще е възможност новата услуга Бургас Карт. Тя се предлага във всички информационни и туристически центрове на територията на Бургас. Вижте още. Всеки закупил картата ще има възможност да посети само срещу 30 лева всички музеи и атракции около Бургас. Това са експозициите на археологическия музей, историческия музей, етнографския музей и природонаучния. В цената на картата е включено и пътуване с кораб до остров Света Анастасия и вход за музейна експозиция. Туристите ще могат да видят и археологически комплекс Аква Калиде, като след заплащане на картата входът за музейна експозиция е безплатен с включена 3D прожекция. Туристите ще имат и достъп до открития през миналата година авиомузей до летище Бургас, също така и до фестивала на пясъчните скулптури. Срещу 30 лева бургазлии получават 30% по-ниска цена, която се заплаща при самото купуване на картата и след това, като се посещават обектите, не се заплаща абсолютно нищо друго.
Цената е 30 лева, тя включва посещение на тези 9 обекта и това е всичко. Освен възможностите да посетите бургаските музеи и атракции на много по-ниски цени, и тази година община Бургас предлага куп културни събития. Това лято остров Света Анастасия се превръща и в сцена за театрални постановки. В тях ще бъдат включени някои от най-известните български актьори. Както всяко лято, така и тази година на острова правиме пиратско парти за най-малките. Това се случва всяка сряда от 17 часа. Община Бургас е помислила и за най-малките. Туристическия комплекс Остров Света Анастасия организира за тях едно незабравимо лятно приключение. Веднъж седмицата децата могат да станат част от пиратски екипаж, да търсят съкровища и да спечелят много награди. Всеки четвъртък от месец юни до края на месец август, може би и началото на септември, в зависимост от времето, ще имаме театрални постановки на острова, които ще се провеждат в четвъртък. Тръгването с корабчето ще бъде от 20 часа. В момента пък тече трескава подготовка за джаз вечерта, която също ще бъде на остров Света Анастасия. На 1 юли там ще звучат едни от незабравимите хитове на Рей Чарлз в изпълнение на Крейг Бейгли и Петър Салчев. Круизният туризъм в Черно море ще се възобнови след 2-3 години. Такава е прогнозата на Айран Диас Пастор, президент на най-голямата световна круизна асоциация. По думите му, само с обединените усилия на общини, правителства и пристанищни власти, бъдещето на круизите в Черно море е гарантирано. Круизите в Черно море са в криза от приблизително 2 години. Причина за това основно е конфликтът между Русия и Украина, който отблъсна компаниите. При една стабилна обстановка обаче очаквам до 2021-2022 година корабите отново да се върнат в региона, заяви Айрам Диас Пастор. Предимството на Черно море е, че обединява в едно много различни дестинации. Круизните кораби не спират само в едно пристанище, а имат възможност за кратък период да обиколят много държави. Това, че в региона на Черно море могат да се видят както европейски, така и азиатски държави, определено е преимущество за круизните компании. За да се развива круизният туризъм обаче е нужно стабилно партньорство между различните дестинации, категоричен е президентът на най-голямата световна круизна асоциация. Бургас, Варна, Бургас, Констанца, Одеса, Истанбул, Батуми, Сочи, всички пристанища трябва да работят заедно, за да може повече кораби да идват към Черно море. Круизите не се развиват от само себе си. Трябва да има добър синхрон между частният бизнес и държавните и общински власти. Докато очакваме круизният бизнес отново да се завърне в Черно море, е добре местните и пристанищните власти да подготвят своята инфраструктура, за да няма пречки пред компаниите да организират туристическите си продукти, препоръча още Айрам Диас Пастор. И накрая завършваме с изненадата, с която започнах сутрешния блок и ви обещах, а именно малки видеа, както се казва, личен архив, от невероятния концерт с нощи в Античния театър в Пловдив, който до краен предел беше изпълнен с публика от България и от чужбина. Чуваше се английска, испанска, френска реч. Всички бяха дошли за дългоочаквания концерт на Стинг с Шаги. На пръв поглед двама несъвместими изпълнители, които обаче направиха невероятно шоу в Античния театър, който пък по принцип си е едно магично място. Всичко това съчетано с музиката на Стинг и с една невероятна публика, която още от началото скочи на крака и до края, почти до края на концерта продължи да пее с Стинг и Шаги, изпълнявайки техните песни от съвместния албум 44876, който излезе само преди 2 месеца. Дори вечните хитове на Стинг бяха белязани от така реги и рап стила на Шаги по един невероятен начин. Вижте сега така от извора вълнението, атмосферата на концерта и невероятния Стинг с Шаги.
Whatever one is,
шаги. Долу-горе добре съм се справила, макар и с смартфона. Важното е, че успях да ви направя съпричастни с атмосферата и то от късно с нощи. В античния театър в Пловдив, препълнен с невероятна публика от страната и от чужбина, които бяха дошли специално за концерта в античния театър Пловдив, който си е едно наистина пък прекрасно място за концерт. Стинки Шаги представиха новия си съвместен албум. Видяхте и чухте как звучат заедно и то наживо. Невероятно вълнение, наистина. Останете с нас, продължаваме с прегледа на печата, веднага след което с темата от театралния фестивал, на който Валерий и приятели обраха всички награди. След вълненията около Стинка и Шаги, кратък преглед на печата, който, както вече ви предупредих, е изпълнен с абсурди. Черноморски фар започва с един такъв абсурд. 24-годишна топ-моделка взе плажа на Варвара. И я виждаме тук, хубаво е момичето. И то ще управлява плажа на всичко отгоре от Русе. Не, че има значение това, но той е готово да плати 48 000 лева наем за ивицата. 24-годишното момиче от Русе спечели търга за отдаване под наем в Царево. Годишната наемна цена е 48 000 лева с ДДС, общо 6 заявления и така нататък, подробности от търга, но незнайно защо в разрез с влезлия от 25 май Европейски регламент за защита на личните данни, публикувания на страницата Министерство на туризма протокол, са налични ЕГН-то на девойката, придружено с пълния адрес. Да, предупредих ви. Абсурди, абсурди, абсурди. Освен, че тя е само на 24, не знам какво точно разбира от концесия на плажове, вече всички могат да видят ЕГН-то и адреса и публично. На трета страница прочетете повече. На седма пък за 18-ти път фестивалът Музите ще преобрази Созопол. Теню от Айтос размахва средни пръсти във Фейсбук, а в съда срамежлив. На страници 2 и 3, как премина всъщност гледаната мярка за неотклонение, пандишчията, който пребил приятелката си до смърт, проплака пред медиите. Много я обичах. Та затова явно я убил. Сам поиска да остане в ареста. Едни страсти тук почти по Достоевски, само че провокирани от съвсем съвременни химически стимуланти. Цялата тази история, която в крайна сметка за пореден път повдига въпроса с агресията и насилието срещу жени, домашното насилие в България. Вижте на вътрешните втора и трета страница на вестник Черноморски фар. Майката на Ивета е тук. Тя пък знаела за побоите. От показанията на майката на Ивета може да се съди, че от съвместния им живот той е нанасял методични побои, за което момичето пък методично разказвало на майка си, но майка и методично нищо не е направила. Да, може би отстрани е лесно да се съди. Аз никого не съдя, но наистина е тъжно колко много млади жени и не толкова млади търпят десетки години насилие вкъщи. Хората ги виждат с насинени очи и всичко това или свършва със смърт, или просто един ден тихо въпросната жена си отива, но има и друго развитие. Да не кажат, че провокирам някого, но казват, че затвора в Сливен пък е пълен с жени, които в съня си убиват подобни. Тоест, изчакват мъжа там да заспи и го убиват в съня му. Убиват насилника си, тъй като не издържат. Или умираш, или трябва да убиеш. Друг избор нямаш. Прогнозата за времето скача на митинг пред БАН на страница 3 и синоптиците на протест. Имаше преди време тези, които разбиват облаците и градушките, сега пък синоптиците. Всички сутрин започваме с това какво ще бъде времето, с този въпрос, който ни вълнува, особено през лятото. Но и постоянно, разбира се, времето става все по-непредвидимо и все по-точни стават прогнозите на синоптиците. Само че, ето, в България и те са недоволни. Убедена съм, че има защо.
Разширяват детската градина в Ахелой на страница 4-та. Другата тема на Черноморски фар. Разбира се, още много интересни неща, които може да откриете на вътрешните страници. Друго интересно – труд. Това отново е за нас, българите. Някои казват, не е хубаво се правят обобщения, не са верни, не може така се говори като цяло за един народ. Да, но за българина може. Тъй като той проявява наистина едни характерни неща в поведението си, в моделите на поведение, в случая на пътя. 91% от шофьорите у нас се смятат за безгрешни на пътя. Всички останали обаче са нагли, агресивни, кой им даде книжка не се знае, другите нарушават закона, другите не могат да карат. Аз обаче съм най-добрия на пътя. Това е философията на българина и може би една от най-важните причини за войната по пътищата, на която ние сме на челно място позагинали. 9 от всеки 10 български шофьори се смята за безгрешни. Само 9% признават, че карат рисково. В същото време 73% от водачите са убедени, че всички други на пътя са виновни. Ето, това е българина. Друг абсурд, с който продължава Стандарт. Билет за 8300 лева потресе майките. Майките, с това прозвище вече наричаме протестиращите родители. Те са основно майки на деца с увреждания, които вече повече от 20 дни са по улиците в градовете. Та затова им беше отправен и призива: махнете децата си от улиците, стига сте ги мъчили тези деца. Да, обиди, унижение, това е от което се оплакват те, но настояват за това държавата най-после да поеме някакъв ангажимент за най-слабите, уязвимите, хората с увреждания у нас. И за това те са останали потресени от цената на този билет на заместник министъра Росица Димитрова, която е летяла с 8300 лева държавни пари до Америка, за да споделя там на висок форум добрите практики в България по отношение на защитата на правата на хората с увреждания. Е по-голям абсурд от това днес. Не знам дали някой ще може да го надцака. Този абсурд, казано на жаргон, т.е. да каже нещо по-отвратително и абсурдно. В първите кръгове на Шампионска лига, зелен светофар за Лудогорец, след северноирландците от Crusaders, унгарският видеотон, чак орлите на страница 16-та. Разбира се, от футбола и на световното, а Григор от тениса стигна до 8-ми матч с Джокович на страница 22-та. Саудитите пък оцеляха в горящ самолет. Това е футболният отбор на Саудитска Арабия, който преживял наистина нещо много страшно. Не дай Боже на никого да се случва това в самолет. Останете с нас сега за гостите ни в студио. Валерия Олег Еличови ще бъдат тук. Техните възпитаници обраха наградите на театрален фестивал. Ще видим малка част от тях, въпреки че студиото ще бъде препълнено. Здравейте отново в сутрешния влог на телевизия канал 0. Както вече ви казах, наши гости са младите актьори от Валерия и приятели и техните ръководители от Валерия и приятели. Разбира се, Валерия Личов, който е дал име на трупата, Олег Личов, с когото заедно си партнират в ръководството на тази младежка и много талантлива актьорска трупа. Една малка част от нея виждаме, извиняваме им се, елитна, че са прави, но наистина елитна, ще разберем защо след малко, но пък така ще ги видим по-добре, колко са млади, красиви и талантливи Елица Георгиева и Продан Кралев. А защо елитна? Всъщност трупата обра наградите на театралния фестивал Сцена под сините камъни. И сега показваме приза. Валери, най-напред към теб да представиш този национален летен детско-юношески театрален фестивал. Какво е неговото значение? От кога се провежда? Ами той се провежда за първи път от
15 до 17 юни сега беше фестивала. За първи път гласуван на Общински съвет Сливен, с решение на Общински съвет, с подкрепата на Община Сливен, започва да се провежда за първи път и тенденцията е всяка година, даже да стане и международен до година, и по-до година. Основният инициатор и директор на фестивала е Соня Келеведжиева. Тя е известен учител, общински съветник, председател на комисията за култура, там образование, да, вероисповедание, пише книги, пиеси. Нейната театрална трупа, театър класика в Камедал, английската гимназия ли е в Сливен? Така всяка година ни гостуват на Бургаския фестивал, Бургаски изгреви. И доста често и те печелят награди. Тя ни покани, ние се сприятелихме покрай Бургаския фестивал. От няколко години следим и тяхното развитие. Те решиха, че е хубаво и Сливен да има такъв фестивал. Събраха се тази година около колко 12 театрални трупи. От цяла България. И като България. Поглеждаш към Олег, нека го включим, тъй като по принцип винаги сте заедно и той да помогне и сега. Олег с огромно вълнение сподели в социалните мрежи този успех на Валери и приятели. И всъщност, ето, можеш да споделиш и сега. Наистина, много сте щастливи. Така установихме всички връзка и с вас, и понеже сме приятели и там, вие веднага реагирахте, за което ви благодаря. Както винаги сте адекватни и бързи в реакцията си. Аз съм гледал няколко постановки и знам за какво става дума. Да. Може да се каже, че сте ни фен. Точно така. Наистина, за нас беше доста приятно преживяване, защото много е хубаво, когато ти оценяват труда нашия и на нашите прекрасни деца. Трупата ни е доста сериозна вече. Пета година работим. 23-4 човека, даже ако не и 5 вече, наброява. И е хубаво и други да ги виждат, освен бургаската публика, която в голяма степен, можем да кажем, че вече ни познава и ни следва. Но и вие да видите други. Да, и ние да видим, защото едно се измерване. Трябва да човек да се сравнява, да вижда къде е, да се учи и от положителните страни, и от грешките. Много често най-бързия път към самоосъзнаването къде си в тая театрална ситуация, като бъдеш поставен в едно такова стълпотворение от различни трупи с различна стилистика, различно виждане за театъра, и тогава ти можеш да си направиш горе-долу преценка, къде си, какво си, да, докъде си. Е, слава Богу! Вашата беше добра. Нашата беше направо добра. Отлична. След малко ще покажем тук и наистина куп от отличия, от награди. Преди това искам веднага да включа и нашите млади гости, лауреати от този фестивал. Най-напред Елица, разбира се. Елица, как се чувстваше ти като победител? Всъщност, разкажи за твоята работа в спектакъл. Кажи с какво участвахте, какво представихте, с какво победихте? Ами, въпросното кабаре го правихме в продължение на половин година. Трудно беше от гледна точка на това, че сме около 22-ма. И 22-ма на сцената? Да. И когато започнеш да работиш с 22-ма човека, дали ще са танци, дали ще са скетчове, каквото и да е, 22-ма човека трудно се съчетават на сцената. Как става? Как се получава? С много трудно. Репетиции, вероятно. С репетиции, с уважение също, защото когато нямаме уважение един между друг, няма как да успеем да се слушваме. Но ние успяхме да намерим начин да се справим, въпреки че в началото наистина беше трудно, имаше много нерви, неприятни ситуации, но в един момент вече видяхме, че няма накъде и трябва да по някакъв начин да успеем да се съчетаем. Кажи за кабаре, с какво е вълнуващ този спектакъл, по принцип пиесата? Кабаре е много различен от останалите ни спектакли, защото
Кабаре не е определена история, която разказваме как потича. Кабаре е съвкупност от много скетчове, танци, песни. И е много по-интересно за зрителите от гледна точка на това, че винаги имаме контакт с тях, че правим шоу, че не ги утежняваме с тежки истории, за които трябва да мислят. Ние поднасяме продукт готов, който ги размива, развеселява ги. И може да се каже, че една част от публиката предпочита в петък вечер да отиде на едно такова шоу, отколкото да отиде на театър, който е по-тежък в известен смисъл. И веднага включваме и Продан, Продан Кралев, който освен актьор е и така и драматург, може да се каже, но за това ще стане дума след малко. Продан, разкажи ни за твоето вълнение, участието в Кабаре. Всъщност, има ли и други послания спектакъла, освен наистина да забавлява, провокира ли по някакъв начин някакви неща, за които да се замислим? Ами да, Кабаре, то разглежда много аспекти от човешкия живот, то обяснява на много различни... Забавен език, да. Да, на много забавен език на хората, как трябва да се държат или да не се държат, както правят. Аз много благодаря на Валерий на Олег, че ми повериха един от най-добрите скетчове там, как да изведеш момиче на първа среща. За който той получи актьорска награда. Да, аз получих тази награда. Ето я тук е, някъде. Да, разказвай. Просто, но когато се вълнуваш и излезеш на сцената, трябва да най-малко да се сдържаш и да се обереш, но и публиката също играе много голяма роля в това, че те зарежда до известен смисъл на думата. Точно твой скетч наистина по някакъв начин възпитава младите хора. Каква посока? Каква посока? Какво според теб е ценното в него, така, от което може опит да извлекат и какво ли още не? Да се посмеят на себе си. Ценното е в моя скетч просто да бъдеш себе си и да не се опитваш да следваш някакъв друг различен стереотип, да подражаваш на него, просто трябва да бъдеш себе си и да изведеш, нали, дамата, както ти знаеш, така... Да се представиш какъвто си, а не именно, както в Бургас казваме, не са прай, тоест да не се правиш на някакъв. Точно. Моля те, изпълни ни малка част от този скетч. Любимата ти. То е трудно. Много е трудно, защото има пантомима. Свързано с много движение. Много движение. И освен... Добре, кажи две любими изречения от този скетч. А това можеш да го измислиш. Две любими изречения, които като млад човек така смяташ, че са много точни. В самия скетч няма говорене. В смисъл, то е... Изразяване на емоции. Да, в него няма текст. Въпросът е, че има много съчетани движения и така нататък смисъл. Даже когато работих по този скетч, всъщност той в едно от първите кабарета се изпълняваше от едно от друго момче, от един друг член на нашата трупа и той. И с него решихме да се сменим горе-долу местата. Аз взех този скетч, който е, нали, беше вече готов направен от него и добавих някои мои идеи. Даже, ако трябва да си призная тук пред Валерий и Олег, използвах малко образа на розовата пантера. Движенията. Да, за движенията и така нататък. И какво ти помогна? Какво изразява те? Сигурно това е огромно смущение, в което изпада един млад човек. Ами... Смущение, не, по-скоро... Различни емоции са. Различни емоции са. Е много клас. Да. Не случайно аз съм донесъл тези грамоти, дипломи. Те не са ги получили и сега в ефир пред телевизионните зрители. Искам да ги връча на тези млади хора. Малко наистина трудно ще ни бъде с движенията. Виждате, не е страшно, тук сега Националния летен детски юношески театрален фестивал «Сцена под сините камъни» за актьорско майсторство на Продан Кралев, който видяхте. След малко ще видим и снимки от всичко, още... което се случи на фестивала. Ето сега връщам ти го това свидетелство, актьорско ли как да го наречем, тази награда, която да може да връчиш на Продан. И има още една за него. Там има още една. Да, тази награда е за... като нещо колективна, като в... колективен образ на мъжката част от трупата. На мъжката част. Ето е нея. Актьорско майсторство на Николай Ненов, Захари Турманов, Продан Кралев, Димитър Георгиев и Михаил? Трендафилов. Трендафилов. Те пък са петима, пет лебеда.
Ами в... Умиращи. Лебедово езеро, да, ние го пресъздадахме по малко по-нетрадиционен начин самия танц. Така, две награди. Пак е трудно да ни го покажеш. Да. Можеш, можеш ли ето тук да покажеш две стъпки? Не, добре, отказвам се. И без това оператора Николай Петров тази сутрин да изпадна в депресия. Така че продължаваме с... Да връчим пак ето тази награда. Тази, ето я наградата за хореография. Елица е автор на хореографията, да, в спектакъла. Заедно с Диана Ковачева. След малко ще ни разкаже Елица. Ето и на Диана Ковачева. Връчваме и в ефир нейната награда. Честито, Елица. Ето тази е другата, която е за Диана. Диана. И ето и за режисура, която също на Диана, която е помагала. А другите две награди. Специална награда. Е, тази е много ценна също за нас. Да, кажи, Олег. Защото винаги на тези фестивали, това е хубаво, има, освен на журито от професионалисти, а между другото, журито на този фестивал, трябва да го изтъкнем, беше от изключително качествени театрали хора, професионалисти, с председател Златко Гулеков. Той беше актьор, режисьор, по происход е бургазлия, но това няма никакво значение. Отдавна директор на Сливенския театър. Да, и беше директор на Сливенския театър, той беше председател на журито. И още двама много изтъкнати театрали бяха член на журито. И за първи път от толкова много време, вече доста фестивали се натрупаха, на които ходихме. Тук може да видим малко снимки, докато разказва Олег. Виждам такова отношение от страна на журито към участниците. В смисъл, на нас ни отделиха около 3 часа, вярвайте ми, за анализи в детайли, до най-дълбок детайл на всеки елемент от спектакъла, след края на спектакъла. Близо 3 часа разговор. Так, просто... Толкова са били впечатлени. Да, явно, наистина беше нещо. И то, хора, които разбират от нещата. Ние просто... това беше голямо преживяване, наистина. Но другото е, че във всеки такъв фестивал има и детско жури. Алтернативно, успоредно с професионалното по-скоро жури. По-скоро ученическо, да го наречем. Да, ученическо, да. На каква възраст? Така, колкото е лица. Приблизително, и... да, като нашите... Да. И продан, да. И, те как реагираха? Много често, знаете, децата по един начин възприемат, младежите по един начин възприемат... По-различен от възрастните. Да, и е този много, път обаче... много ценно, ако успееш и тях да ги спечелиш. Да. Спечелихте ли ги? Да. Да. И за това страшно ценя тази специална награда на която е на журито за извън училищна формация на ученическото жури. А показвам всъщност, те всъщност ето виждат се, няма смисъл да показваме и първото място го видяхме преди малко, което си е за Валери и приятели. И така изчерпахме всички снимки. Сега се връщам към Елица, защото като видяхме тези снимки, забелязахме наистина тези невероятни елементи, които бележат един такъв мюзикъл като кабаре, както го знаем от филма, изобщо едно кабаре, знаем какво е едно кабаре. И от снимките видяхме колко е истинско това кабаре на Валери и приятели, напълно истинско. И сега се обръщам към Елица, за която разбрахме, че е получила наградата за хореография. Елица, разкажи как се стигна от тази награда. Предполагам, че ти се занимаваш с танци отдавна. Разкажи за това. Интересна истината. Да, занимавам се от доста време с танци. И спеене. И спеене. Тя също е една от основните певици вътре, освен да не бъде скромна, но да го кажа. Да кажем, да. Но... В интерес наистината не занимавам се с хореографии, но допреди кабаре не ги бях показвала. И защото все пак аз не съм много голяма, аз съм на 17 години и не знам хората как ще реагират, когато видят една 17 годишна да прави хореография за тип кабаре. Обаче нещата се получиха много свежо, стана много, не стана вулгарно, стана много приятно и аз пък искам да им благодаря, че ми дадаха възможност да покажа нещо мое на кабаре. Да, да си изявиш в тази посока. Да, хореографиите повечето са от старото кабаре, което беше правено от стария състав, но новите ни танци, хореографиите са мои и Диана също много ми помагаше. Съчетахме се, успяхме да
да намерим златната среда, така да се каже. Да работите в екип. Просто наистина, извинете, че ви прекъсвам, искам да ви кажа, че наистина тук се получи приемственост. Тя беше гледала старото ни кабаре, даже я взехме в един момент на пожар. А тази история искам аз да я разкажа. Добре, ще я разкажеш по-късно, значи, как се появи. Да? Да. Последното им кабаре със стария състав, който играха, аз съм решила, че ще хора, нали ще го гледам така нататък. В един момент почна на мен да ми се звъни един час преди представлението, обаче ми звънят на пожара. И аз дигам, ало, идвай веднага да пееш, нямаме певица. И аз така само чувам, към, ай, не се базикайте с мене, аз влизам с капе, затварям телефона, влизам банята, излизам 50 пропуснати повиквания, викам такси, отидах там, Олег ме посреща, се едно ще му наби и ми вика, идвай бързо тук да си правиш микрофона. Аз и веднага до сцена. Да, тогава не знаех коя песия ще пея. Но, да, и така всъщност се случиха нещата. И така се случиха. Разкажи още за хореографията, защото накрая ще помоля да изпееш мъничко. На съвсем мъничко едно изречение. А сега разкажи обаче, кабаре е особена хореография. Това не са просто така някакви танци. Кабарето си е един жанр, буквално, от мюзиклите. Просто там наистина има специфични неща, изисквания. Какво беше твоето кабаре? Хареса ли си танците? Доволна ли си? От какво си доволна? Танците се появиха преди кабаре в интерес днесната. Когато започнах да правя едната хореография, въобще не предполагах, че пак ще направим кабаре, защото бяха много против да правим кабаре, обаче не успяхме да се преборим по някакъв начин. Те вече не имаха доверие, решиха, че ще оставят нещата в наши ръце. И ние вече имахме няколко готови продукта, които искахме да вкараме като номера, като отделни номера в кабарето. И доста добре се получи според мен. Може би трябва да го обработим още малко, да го направим като една цяла история, ако решим да продължим да го играем. Щом имате толкова награди, има защо. А песните, те откъде са? Песните са от кабаре, има песни от филма Бурлеска, също има танци от там, има няколко песни, които всъщност дори не са в този жанр, но ние решихме, че те си паснат и всъщност се получи така, че... Родън пее, например, рап. Вие сте го направили както Стинг и Шаги с нощи на античния театър. Съчетание на стилове. Ще включим и Продан. Само, че да взема повод от това за рапа. Това е много интересен номер. Зато наистина по-късно го измислихме и влезе. Просто Продан искаше да се изявява и като певец. Не само като актьор. Викаме, хубаво. Ма какво мога да пееш? Рап пее. Това му пада така на сърце му е. Да. Но имаме, слава Богу, в трупата един от най-новите ни членове, Митко, Георгиев ли му беше? Да. Димитър Георгиев, който е невероятен танцор и един от най-добрите, бих казал, брейкаджи, танцор на брейк в Бургас в момента. Да. И те са приятели с Продан. Продан го покани. Също, са ученици са в един клас. И двамата си го измислиха, но номер в един момент направо публиката пада и то се в несвязки. Излиза такъв брейк. Играе, Продан пее рап, той играе отпред брейк, но го играе изумително. Е, сега няма отзад имаме и кор де балет, жени. Не е само него да сме го стари, просто. Да, ние видяхме от снимките. Наистина, до сега, който не е гледал спектакъл, аз съм сигурна, че сега ще съберете много публика. Но за това по-късно, нека Елица сега да малко от любимия си момент да ни спее, пък Продан сега няма вече да се отърве, малко ще ни израпира. Две изречения ще ни израпира. Ели, коя ти е любимата песен от спектакъл? Ти каза от кабаре и от бурлеска, мюзикъл е труден жанр. Ами, в принцип, едната ми любима песен е един дует, който в момента няма как да изпея, защото е двуглас. С Зори Драгинска. Да, с Зори Драгинска. Нашия ангелогласен слаг. Зори Драгинска, звездата на кабарето, наистина уникална е. Тя пее много, много добре, пее много страхотно присъствие. Добре, спрям да говоря за Зори, защото много мога да говоря за нея. А другата ми е една друга нейна песен, Life is a Cabaret, която тя много хубаво пей. Животът е кабаре. Дай, предполагам, че сега ще се изложа малко, ако се опитам да го изпея. Не, наживо е в крайна сметка, наживо сме сутрине и само за настроение 2-3. Life is a cabaret, old chum.
Come to the cabaret. Благодаря ти. Известна фраза от песента, направена обаче по твой начин. Естествено, не е да. Така на... Не като копиране. Да, и самото кабаре вашето си е ваш. Наш, нали да. Така, ние, продане? Микрофона вече е в продане. Да, само искам да кажа, че това беше един чудесен отказ, от което Елица е спя. Това може би е най-добрата тема да. На кабарето, която сме използвали. Посланието. Да, посланието. Да. Защо? Защо го подчертаваш това? Защо живота е кабаре? Защо живота е кабаре? Ми, защото кабарето точно това изразява. Той изразява... Живота не е само рози и шампанско. Да. И така кабарето не е само нали, танци и купон, нали, и купон. В кръчмата. Да. Какво стои зад него? Човешки отношения, характери. Да, и най-вече тежка работа. Да, и много работа, това, което показвате на сцената. А текста в вашия рап текст, да. На къде го насочихте? Ами, каква ви е темата? Той всъщност, това ние рапираме песента на Доктор Дре и Тупак Шакур, Калифорния лов. Да, понеже аз съм... Голяма хапка. Да, много си обичам, нали, така, вече по-старите... Да. Тупак си е голямо да, име. Да. Обичам по-старите, нали, тези рапари. Новите модерните да. Рапари. Да, и просто реших да отдам малко почет, защото в кабарето даме почет на музиката. Различни стилове. На различни да. Стилове. Да, и... различни звезди. Точно, да. Айде сега да чуем малко от Тупак. So let me welcome everybody to the wild, wild west. A state that's untouchable like Elliot Ness. The track did your eardrum like a slit to your chest. Pack a vest for your Jimmy in the city of sex. We in the sunshine state where Obama sent me. A state where you never find a dance floor empty and Vince B. Who knew me should rule now Grams. Lead me money making machines serving things. I've been in the game for 10 years making rap tunes. Ever since Kanye was wearing tattoos. Now it's 95 and they clap me and watch me. Lime and shining looking like a rap Liberace. Не може, браво! Какво ли не можеш да чуеш в този текст всичко, което присъства в живота ни и което така не можем без него вече цвета на подправката на живота ни. А в това време, предполагам, има и танц на твоя приятел Брейк. Има танц, Брейк, да, като... не само на Митко, но и на Иляна и на Павлина. Те са двете мои така ми акомпанират, те танцуват около мен. Нали, ухажват ме в един да, известен този, смисъл. Както си е в рап клипове се. Вътре, като... Но, тъй като микрофона е при продан, искам да кажа следното, че ние вече започнахме репетиции на цялата трупа. Всъщност там играят всички мъже в трупата и 4 жени. Започнахме репетиции, която и премиерата ще бъде през есента. На пиеса, която написа Продан. Това, което споменахме. Да. И тя се казва Светлоносецът. И нека той да каже и за това да чуеш, защото е много интересно. Ами, няма да казвам абсурдно нищо от сюжета на пиеста. Защо се казва Светлоносеца и... няма да разкриваш. Да, няма да разкривам, защото е много голяма така... Като изненада ще бъде за публиката, която ще дойде да гледа на премиерата. Но искам само да кажа, че всичко започна като една... Много, много, много малка идея. И също така искам само да кажа, че в нашата трупа също е едно друго момче, което вече е абитуриент, което учи в Манчестър. Той беше в нашата трупа, Тодор Христосков. Той е бил тук гост. Но... Да, той също написа пиеса Завещанието на Поп Григорий. Да, и... представили сме я. Да, главните роли. Да, представили сме, да. И по някакъв начин аз също исках да... Нещо ме чувъркаше отвътре да напиша и аз една пиеса, но не знаех над какво и... Така да в крайна сметка ми дойде музата и започнах да я пиша към август до март. Поне идеята ще ни кажеш ли от темата сам. Няма сюжет и няма друго. Свобода, само това ще ви кажа. Свобода. Свобода е темата. Свобода и правото на човека да изрази волята си. Да има свобода да се изкаже, да може да бъде чут и неговото мнение върху да, нещата. Това е хубаво начало. Оттам нататък имаш свободата да кажеш каквото си поискаш, ето ти си щастлив, да имаш сцената, да имаш възможността да кажеш на връзниците си много неща. Примерно, за какво още би написал пиеса, какво още би искал да кажеш на младите хора днес? Ами, аз точно написах тази пиеса с цел... Тя не е само... А в тази пиеса аз съм изложил
в един от образите и моя собствен баща, защото искам да покажа и на майка ми, и на баща ми, нали, които сигурно, нали, те ще дойдат да гледат, искам да им покажа, че съм им признателен за всичко това. И че просто това е един пример как трябва да седят нещата, как и младите трябва да имат глас, защото точно това става в самата постановка под завуалиран начин. Да, наистина, неща, които забравяме, понякога младите забравят родителите си и уважението към тях, а често родителите забравят, че младите хора са вече отделна личност, отделен път, отделен живот и те имат право да бъдат такива, каквито са. Искам пак да се върнем към Елица. Валери си мълча повече тая сутрин, но той е... Не, имам какво да кажа, аз имам много какво да кажа. Накрая ще завърши. Именно, чакай, фестивал. Сега накрая ще завършиш ти за новите неща. Искам Елица да ни каже още нещо пък за своите неща, които иска да направи в трупата и занапред, това, което искаш да направиш на сцената, това, което още искаш да покажеш, да кажеш на хората. Хубавото на тази трупа е, че тя позволява на всеки един негов член, нейн член да се развива, защото ето, когато някой напише пиеса, никога не се е случило Валери и Олег да кажат, та пиеса нищо не ми харесва, няма да я правим. Или, примерно, когато някой предложи някоя песен, някой танц да се включи някъде, никога не казват, да, ама това не ни харесва, няма да го направим. Да, ама някой професионалист дай да го направи, да. Примерно, не казват така, а какво правят? Всъщност заедно се опитвате всичко това да го доусъвършенствате. Да, опитват се да ни насочат, за да можем ние сами да си намерим пътя, да намерим това какво искаме да правим, примерно конкретното нещо, как трябва да го правим, за да се получат нещата. И те ни дават възможности да се развиваме, да мислим, да мечтаем. И освен това ни дават сигурност, че някой ден нашите мечти ще се сбъднат. Което, се с другата си награда. Което е много хубаво. Освен на кабаре съм правила хореография на още една пиеса. Спин кралици. Отново ли имаш награда? Да. Коя е пиесата? Каква е Спин награда? Спин кралици се казва пиеста. Наградата е за хореография. Там участват два състава. Два състава по 4 момичета и по едно момче. Общо 10 човека, които... Плюс балет, твоя плюс балет. Плюс балет, да. Имаме си балет, още 4 момичета. На сцената. Да, но се получи наистина много добре. Който го е гледал, може да потвърди, че и двата състава са различни един от друг. Посланието на тази пиеса е много силно. Валери малко по-късно ще каже кога ще я играем. И другото, което исках да кажа, е не само за фестивала в Сливен, но за много други фестивали, на които ние ходим. Ходили сме във Враца на фестивала. Имаме много приятелски трупи в Поморие, в Стара Загора, в Казанлък. Когато ходим Разград, на фестивали, да, Разград също, когато ходим на фестивали, на конкурси, не отиваме като повечето хора да си изиграем пиеста, да кажем какво такова е, да си заминем. Следим всички останали, поддържаме връзка с тях. И театъра е нещо, което много лесно те кара да се сближиш с хората, защото в една такава творческа среда и къде са събрани хора с много сходни интереси, които се вълнуват от едно и също нещо, които една голяма част от нас искат да постигнат едно и също нещо, ние много бързо успяваме да намерим общ език, да се сближим и това е също един много голям плюс, да, който това тази... Това ти дава увереност да продължиш. Абсолютно. Само няколко думи от Продани и той да каже за това какво получаваш от работата си на сцената. И всъщност, може би и Елица след това ще каже дали ще продължи по този път актьорския и каква посока си избрала. Кажи какво ти дава на теб работата на сцената. Да, аз лично от работата ми на сцената получавам заряд. Един толкова положителен, емоционален заряд, че просто това нещо може да ме държи с месеци. С месеци. И когато, нали, и след представление, може и краката да не те държат, да се скапат, но факта, че си допринесъл за направата на целия този спектакъл, просто те държи буден цяла вечер. Чакаш с нетърпение следващото предизвикателство. Да, и чакаш с нетърпение следващото предизвикателство, точно. Кое е следващото предизвикателство за теб? Ами, следващото предизвикателство за мен е точно Светоносица. Неговата пиеса. Да. Твоята?
пиеса. Вълнуваш ли се? Той ще играе главната роля. Да, ще играе главната роля. Вече работите по нея? Да. Работим, да. Много съм доволен от абсолютно всички актьори. Даже искам да ги поздравя в ефир, които ще участват в пиесата. Защото наистина полагаме много, много усилия и нали, те първо още започваме да измисляме нещата, но аз вярвам на Валерий и на Олег, че ще се получи един чудесен спектакъл. Вярвате си всички. Естествено. Това е най-важното. Ще продължиш ли към актьорската професия? Естествено. И естествено, някой ден ще те гледаме и във филми, да, и на голямата театрална сцена. Пожелавам ти го. Да. Ами ние вече само като каза филми, съвсем наскоро с Продан заедно се снимахме в един филм, в една сцена играхме двамата заедно. Значи вече един сериал. Да. Той беше комисар, който трябваше да проверява едни работи, аз пък бях такова нещо като гард. Гарда. Така че ето вече сме били заедно. Опитал си вкуса на киното. Ели, ти виждаш и вече посоките на своя живот, за какво мечтаеш? В интерес на истината не се занимавам само с актьорско, но много искам да продължа да се развивам в това отношение, така че ще видим на къде ще ме отведе вятъра. Надявам се, че в крайна сметка ще се чувствам щастлива. Те имат още една година да учат. Връщаме се към Валерий вече, на когото давам възможност да обобщи като един финал, така удовлетворението си. Валерий, всичко това ти дава смисъл, нали? Да. Тук само гледам, че разбира се, че това първо място, те са допуснали от Сливен една грешка. Е, сега го виждам, че във възрастова група до 14, а ние сме възрастова група до 19, както и де. Не е важно. Това е копието за Олег. Давай да кажем съществените неща, казваме, да кажем. На 1 юли да. Участваме в фестивала в Поморие, сцена край брега. И играем от 17 часа в читалището в Новия град на Поморие. Така, от 17 часа Спин кралици. Вход свободен, Спин кралици, състав Дилян Николов. За която също има награда за хореография или лица? Не, да. Не само за хореография, да. Доста ние там доста награди взехме, но с Спин кралици сме на 1 юли. И работим върху Светлоносеца и тъй като имаме 13 членове на трупата, които на есен ще бъдат 12-ти клас. Да. Ще направим за тях и нова пиеса, където всички тия абитуриенти бъдещи, които са на есен, Лица, Продан, още и 13 души. Че тъжно. Специално за тях ще направим една пиеса, Дяволската дозина. Да, защото те са 13 абитуриенти. Точно, Дяволската дозина е 13. Да. Която ще излезе, разбира се, някъде март, края на март до година, и на която също ще участваме на фестивали. Така че предстои ни един... Завършваме този учебен театрален сезон с много успехи. Надявам се на 1 юли също така да се представим добре. И започваме новия театрален сезон и учебна година на есен с две пиеси, които смятам, че ще предизвикат огромен интерес в републиката. Те също ли са ваши авторски? Едната е на Продан, другата е една съвременна руска пиеса, която прилича на Чехов. Много интересно. На малките чехови комедии. Изключително интересно. И ще си играем. Да, така че Нюка вие може да направите го всичко. Да, може да Баре, направите всичко. Ще следим вашата програма, а пък още веднъж каним публиката непременно. Ги вижте, защото тези деца заслужават. Те не са деца, те са вече завършени актьори. С много възможности, каквито трябва да бъдат младите синтетични актьори. Точно, те могат всичко, че и пишат даже. Да. Много от твоите хора, от вашите хора пишат. Трета пиеса се появява много. В трупата. Преди имаше едно момиче. Трендафилова, да. Тодор Христос. Да. Много талантливи деца. Желая ви успех, Елица и Продан. Стискам палци да постигнете мечтите си. А пък Валерий и Олег, те вече ги постигат. Надяваме. Благодаря ви, че бяхте гости в студиото с всички тези много награди. И да, с тази награда завършваме в сутрешния блок. Казваме ви довиждане до утре с още интересни теми и гости. Обаче да завършим пак с Стинг. Дано има възможност Теодора отново да ни го пусне. Съвсем от извора с нощи в античния театър в Пловдив.
Прекрасен ден ви желаем всички ние в студиото. Да. Успех ви желая и аз. Това е хубаво иско. Да. Replace you, easier said than done. I thought you were.
Yeah.